почна, не знам, не съм забелязал, че... Аре. Победих го! И това беше четвърти епизод. И... Спасихме света. Да, странно е. Кой ли го е удрил? Добре. Сема. О! Окей, значи имаме черната котка, Проуър, сребърен нож и Доктор Ок. Тъпто е много, че имам много малко герой. Ивентои. Окей, взимаме си това. Това ще взема. Кое ще... Експлозив граб също мога да взема. Окей. Няма ли костюми? О, да. Виждал съм той арт. Infinity Unit. Occasions, само тук. Movies, anyways. Ти за какво си? Опшънса. Върс мод. Който може да играете с приятел. Ще се разгледам и с това ниво. За скритите работи. Я пасам с конца и няма да ти да. Ай за пари.
Вышлите. Вышли уфтат. Нямаше му няколко минути. Няколко часа. Знаете ли, няма да спираме покрай мисиите. Направо тръгваме. Така не можах да се сменя с доктор Окто. Карай. Да видим. Четири големи.